Слава на Бога! Знаете, искаме да поканя да се изправим, да се молим. Нека издигнем отново гласа си към нашия Господ. Господи, дошли сме в Твоя дом тази вечер, за да отдадем цялата слава на Тебе. Понеже само Ти си свят и достоен, Господи, и на Тебе принадлежи цялата слава. Искаме да Те помолим тази вечер, нека Твоето свято присъствие да слезе на това място. Понеже ние сме дошли заради Тебе, Господи, ние не сме дошли да видим човек, ние не сме дошли поради някаква друга причина. Ние сме дошли, защото вярваме, че Ти си в Твоя дом, Господи. И ние искаме Твоето присъствие да дойде да промени сърцата ни. Ние Те молим, Святи Душе, Ти да слезеш на това място и нека сърцата ни бъдат променени. Понеже ние искаме да бъдем различни, Господи. Ние искаме да приличаме повече на Твоя единороден Син Исус Христос. И затова Те молим, Святи Душе, тази вечер Ти да премахнеш бариери в нашите сърца, прегради, неща, които ни пречат да бъдем по-близки с Тебе. Господи, моля Те, нека Твоето Слово не бъде проповядано с човешка мъдрост, но с сила, която идва от Тебе, Господи. И искаме тази вечер да Ти отдадем цялата слава, понеже няма достоен на това място, освен Тебе, Господи, който заслужава слава, почет и величие, понеже само Ти си свят и праведен. Бъди благословен от сега и до века. Амин. Алелуя. Много се радвам, че мога да бъда сред вас тази вечер. Искам тази вечер да обърна вашето внимание към една тема, която преди време много ме вълнуваше. Относно духовното зрение на човека. Понеже е изключително важно ние като вярващи хора да не бъдем слепи духовно, а да бъдем виждащи. Искам да ви разкажа една история. След едно дълго приятелство Елена и Стефан са оженили. Те планували да създадат едно семейство, което да бъде оазис за тях. Място, където да имат деца, да бъдат щастливи. Аз вярвам, че сигурно това е мечтата на абсолютно всеки един млад човек. Да създаде едно семейство, което да бъде щастлив. И изминала година им се родил син, който се казва Петър. Града, в който те живеели, бил малък. Нямал много възможности за работа. Тя била учителка, а той имал някаква друга работа. И така, изминал първата година, всичко продължавало много добре. Те се опознавали, разбрали различни неща за себе си. Обаче се случило така, че след две години Стефан бил съкратен от работа. И вижте, за един млад мъж, може би и за един възрастен мъж, това било доста сериозно нещо, понеже като глава на семейството, той вече не можел да издържа това семейство. А заплатата на неговата съпруга била малка. Заплата на учител. И така той се притеснил в първия момент, започнал да си търси работа. През всичкото това време той е бил на борсата и вземал някакви пари. Обаче времето, през което бил на борсата, свършило. И вече нямало къде да вземе пари. И градът бил малък и много трудно се намирал работа. Той търсил работа. Никъде нямало. Хващал се за по ден-два някъде, изкарал някакви пари, обаче те били много недостатъчни за него. И за цялото му семейство. Това го отчаяло. Той изпаднал в депресия. Сякаш мрак обхванал душата му. И това го променило. Съпругата му се опитвала по всякакъв начин да му помогне. Той да се изправи, да му дъхне надежда, че ще си намери работа, че всичко ще се промени. Обаче изглежда, това не помагало. И той започнал да пие. В началото започнал да пие тайно от нея. Нали тези пари, които изкарвал за ден-два, някъде си хващал обща работа, той отивал и пиел. По този начин се опитвал да се справи с проблемите, които имал, обаче това не му помагало. И съпругата му не знаела, обаче изминало време, в което тя разбрала. Техният син растял, вече стана на 4 години. Много трудно било положението в това семейство. И той започна да се връща пиян.
Не знаем какво прави. Започва да нагрубява своята съпруга. Детето вижда от всичко това и изведнъж Петър му отново. Той вече бил на 40 години и стоял пред психолога, с който разговарял, и всичко това, което ви разказвам, той се спомня от неговата майка. И психологът го погледнал и попитал: какво става? Защо спря? Очите на Петър се насълзили. Той започнал да си спомня всичко онова, което е преживял. И започнал да плаче. Психологът го изчакал да се успокои и Петър продължил да разказва. Той казал: няма да забравя никога първия път. Бяхме 4 години, когато вратата на детската ми стая беше леко отворена и аз чух моите родители да се карат. И аз отидох да видя какво се случва. И там отворих леко вратата на кухнята и видях как баща ми, който беше толкова пиян, замахна и удари майка ми и тя пада на земята. И той започна да я рита. Аз стоях като вцепенен и не знаех какво да направя. Толкова много се изплаших. Искам да й помогна, но не можех. И Петър отново мъкна. Всичко това той си спомня. Вече 40 години. И не може да го преживее. И той казва на психолога: не знам как да се справя. Страхувам се толкова много. Аз съм плашлив. Поради това, което се е случило, аз не съм виновен с нищо заради това. Но не знам как да се справя. Не знам как да продължа. Страхувам се. Не мога да изградя семейство. Понеже съм видял един толкова ужасен пример в лицето на баща ми. Аз не знам дали един ден ще бъда обичан. Аз не знам дали един ден няма да се случи същото нещо в моя живот. Има една детска песничка, в която се пее: внимавайте, малки очички, какво гледате. Внимавайте, малки очички, какво гледате. Понеже Татко от небето ви гледа с любов, внимавайте, малки очички, какво гледате. Очите със светлина на тялото, казва Исус. Така че ако очите ти са здрави, цялото ти тяло ще е изпълнено със светлина. Но ако очите ти са болни, цялото ти тяло ще тъне в мрак. И ако единствената светлина, която имаш, е в действителност тъмнина, тогава тъмнината наистина ще е голяма. Един от най-сериозните богослови, с които съм се запознал и съм чел неговите книги, Джон Стот, който почина съвсем скоро, в своя коментар на проповедта на планината казва следното: телата ни са зависими почти от всичко, от способността ни да виждаме. Трябва да можем да виждаме, за да можем да тичаме, да скачаме, да караме кола и така нататък. Вярно е, че слепите хора се справят чудесно, научават се да правят много неща, без да виждат и развиват други способности, компенсирайки липсата на зрение, но остава валиден принципът: зрящият човек се движи в светлина, докато слепецът в тъмнина. Голямата разлика между светлината и тъмнината на тялото се дължи на този малък, но съществен орган – окото. Ако имаме физическо зрение, виждаме какво вършим и къде отиваме. Също така, ако имаме духовно зрение, ако духовната ни перспектива е правилна, животът ни се изпълва с целенасочен устрем. Но ако зрението ни бъде замъглено от лъжливи божества на материализма и изгубен усета си за действителни ценности, целият ни живот потъва в мрак и не виждаме на къде вървим. След като съвсем за кратко ви запознах с функцията на очите, според това, което е казал Джон Стот, аз се сещам на различни думи, които са записани в Новия Завет предимно, свързани с духовните очи. Споменато е духовните очи, очите на сърцето, също така се споменава и духовна слепота. Иисус Христос казва: ако очите ти са болни, цялото ти тяло ще тъне в мрак. И аз искам тази вечер да погледнем малко и да погледнем малко към заболявания и дефекти на физическите ни очи,
И можем да ги открием същите, сходни по някакъв начин и на духовните очи. Има един дефект, който съм сигурен, че всеки един от вас знае, и то е късогледството. Още е наречено миопия. Това е вид аномалия, намалена зрителна острота, при която изображението се получава пред ретината. Какво е духовното късогледство? Знаете ли, че духовното късогледство е много разпространено в Библията? И аз искам да ви дам един пример с един човек, който изглежда беше много духовно късоглед. И това е слугатът на Елисей, Гези. Един сирийски воен началник, Неемам, дойде при Елисей, за да бъде изцелен от проказа. И Елисей му каза как да го стори. Той отиде, потопи се в реката и месата му се обновиха. След това той отиде зарадван с много богатства и скъпи дрехи при Елисей, искаше да му ги подари. Обаче Елисей каза, не, не искам това. Отказа му и той си тръгна. Обаче неговия слуга Гези реши, че той може чрез измама да отиде и да спечели от всичко това. И той каза, записваме в 4 царе 5.20, но Гези, слугата на Божия човек Елисей, си каза, ето господарят ми се посвени и не взе от ръката на този сириец Неемам това, което донесе, но в името на живия Господ аз ще се завтека след него и ще взема нещо от него. И вижте, той отиде при Неемам и го излъга. Дошли са едни млади пророци, имат нужда от дрехи, от пари, може да дадеш нещо, и той веднага готов даде. Гези се опита след това да излъжи Елисей. Когато Елисей го попита, къде си ходил? А, не, никъде не съм ходил, тук бях. Елисей го погледна и му каза, проказата, която беше на него, сега идва на тебе. Изглежда, този човек е облякал някой от дрехите. Понеже в Стария Завет има изрично забрана, че човек, който е обличал, който е прокажен, и тази дрех, която е носил, трябва да бъде изгорена, защото може да се пренесе проказата. И това се случи. Този мъж беше духовно късоглед. Какво е духовното късогледство? Човек не вижда последствията от своите действия. Например, последствия от греха. Защото този човек излъга, но то два пъти. Той не знаеше за последствията. Обаче след всеки един грях има последствия. Той беше наказан. Представете си, през целия си живот той остана прокажен. Защо? Защото в този момент той изглежда беше доста късоглед. Че се помисли, че може да излъже Божия пророк, който знаеше това, което се случва. Има хора, които вярват в Господа само когато той прави различни неща за тях. И ако Бог не направи нещо в дадения момент, о, не, аз спирам да вярвам. О, Бог не ме обича вече. Щом той не ме изцели, щом той не снади моята нужда, щом той направи това или не направи това, изглежда Бог не ме обича, аз спирам да вярвам. Това са хора, които не могат да виждат добре. Не могат да повярват, че Бог има изходен път за абсолютно всяка една ситуация. И Бог може да обърне дори злото в добро за тях. Духовно късогледство. И знаете, тези хора много бързо се отказват. Защо? Защото не могат да видят, не могат да повярват, че Бог има изход за тях. Цар Давид в един момент от своя живот, той изпадна в същото състояние на духовно късогледство. Той ходеше по покрива и видя една красива жена да се къпе. Този човек, който знаеше Божието Слово, и аз съм сигурен 100%, че той знаеше 10-те Божии заповеди. И една от заповедите беше непрелюбодейство. Обаче той пожела тази жена. В един момент той пожела да извърши грях, за който знаеше, че е грях. Божия човек в един момент изпадна в духовно късогледство. И той се греши. И имаше последствия след това. Синът, който се роди от този грях, умря. Духовното късогледство е лечимо, но ако се вземат мерки на време. Има друга аномалия, която е далекогледство. И тя се нарича хиперметропия.
И далекогледството може да бъде обяснено последния начин. Човек може да вижда образи надалече, но тези, които са в близък кадър, ги вижда размазано. Интересно ми стана факта, че Исус Христос проповядва за духовно далекогледство. И той самия казва, че това е аномалия. Аз искам да ви прочета думите, записани в Матея 7 глава, 3 до 5 стих. Там е записано следното. И защо гледа стъчицата в окото на брат си, да я виждаш далече, а не забелязваш гредата в своето собствено око? Или как ще кажеш на брат си, остави ме да извадиш стъчицата от окото ти, а ето гредата е в твоето око. Лицемерецо, първо извади гредата от своето око, тогава ще видиш ясно, за да извадиш стъчицата от окото на брат си. Хора, страдащи от духовно далекогледство, много пъти то остава неосъзнато. Обаче, знаете ли какво е уникалното при тях? Че те не могат да видят собствените си грешки. О, аз да сбъркам, аз да съгреша. Не, това не е вярно. Другите са грешни. Винаги другия е виновен. Винаги другия е казал нещо, другия е направил нещо. Те са невинни. Имат някаква себеправедност, която не знам на какво основание изграждат. Обаче Исус казва, виж, това е лицемерие. Да не виждаш собствените си грехове, собствените си проблеми, а да искаш да помогнеш или да осъдиш това, което се случва в живота на другите. Затова първо се справи със собствения си грех или собствените си проблеми и след това ще можеш да помогнеш на брат си. Християните, които имат духовно далекогледство, не гледат на себе си. Тях трудно може да ги чуят да се покаяват за грехове, защото трудно могат да го осъзнаят. Пречи им самия факт, че гледат напред, но не гледат към себе си, не могат да видят. Има едни хора, които също в даден момент изпаднаха в подобна ситуация. Бог дойде при Адам. Адаме, какво стана? О, жената е виновна. Ева, не, змията е виновна. Ние не сме. Представете, те прехвърлиха вината в някой друг. Исус обвиняваше фарисеите поради тяхното лицемерие. И той им каза, вие виждате грешките в останалите, себе си обаче не ги виждате. Това е нещо много сериозно. Защото никой не е 100% застрахован. Обаче, ако човек ходи с Бога, ако човек следва Божиите принципи, записани в Божието Слово, може никога да не допусне това в своя живот. Друг дефект е кривогледството. Астигматизмът е дефект на оптическата система на човешкото око, при което се получава неясен образ поради липса на правилно фокусиране. Каква аномалия е духовното кривогледство? Това е толкова разпространено днес. Хора, които са духовно кривогледи, не разбират Божието Слово и делата на Бог в живота им. Те винаги са недоволни, те винаги погрешно разбират нещата. И винаги погрешно ги тълкуват. Защо? Защото няма ясен фокус върху това, което е записано в Божието Слово. Не го разбират правилно. Преди години бях някъде на 17-18 години и Бог ми беше кръстил със своя дух и аз бях тръгнал за младежко събиране в една църква и срещнах едно семейство. Някъде около 30-35 годишни бяха и там този човек, който е учител в едно от училищата в града ми, ми зададе следния въпрос. Ти на колко езика говориш? И аз викам, как така, на колко езици? Когато се молиш, когато Святия Дух те изпълни, на колко езика говориш? Аз казвам, не знам, може би един или два, няма как да знам, не мога да различа. О, брат ми, трябва да се молиш, Бог да ти даде повече езици, аз говоря на 6-7 и ги сменям, когато си искам. И аз така, млад християнин, не знам. Минаха година-две, този човек отиде в света. И аз съм го виждал на заведения.
на някакво заведение да си пие вина, да си пуши цигара. Той се ожени за вярваща жена, тази вярваща жена вече не е вярваща, те са в света и двамата. И може би аз трябваше да отида и поне един път да отида да пита, сега на колко езика говориш? Защото изглежда това, което ти си правил, не си го разбирал достатъчно, че чак не както духът те води, а ти ги сменяш както ти си искаш, когато си поискаш. Този човек изглежда беше доста заблуден. Но е нормално, когато човек не реши да обучи себе си, не реши да изучава Божието Слово, а приема всичко както на него му харесва, да изпадне в подобна заблуда. Глаукомата е болест на група очни заболявания, която постепенно открадва зрението без предупреждение и често без симптоми. Духовната глаукома е може би една от най-разпространените заболявания в църквата. Такива християни постепенно изгубват своето духовно зрение и причината понякога е една и тя е любим грях. Дали този грях е бил в техния живот преди да повярват или дали той е останал и те продължават да го вършат след като са повярвали и не са решили да се бъдат свободни това време на целия им живот. И можем да ги видим в началото на своята вяра, те искрено да търсят Бога, но самия факт, че живеят с този грях, ги дърпа назад и малко по малко грехът води следващ грях, следващ грях. И така човек малко по малко ослепява духовно. И в един момент той започва да не вижда и да не разбира въобще истините, записани в Божието Слово. Духовна глаукома. О, не. Аз не съм съгласен с пастир. Аз не мога да приема. Как така той ще ме изобличава? Не. Аз обичам този човек. За мен не е никакъв проблем да живея на семейни начала с него. А този пастир ще ме изобличава, че това било грях. Не. Аз не мога да го приема. Ние се обичаме. Не мога, не. Този пастир не мога да го слушам повече. Ще отида в друга църква, някъде да намеря някой, който да ми гали ушите. Някой, който да ме кара да се чувствам комфортно. Някой, който да ми кара да стоя, о, Бог те обича, Бог е добър, Бог ще ти прости, нямаш проблем. Когато искаш, няма проблем да се грешиш. Той, нали, Бог прощава, нали, Бог е милостив. Последно време ще бъдат учители, които ще карат хората да се чувстват комфортно, да им е добре, да гарят ушите им, да им е хубаво. Днес, знаете ли, колко малко християни приемат изобличение. Защо? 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 Нека да погледнем към Божието Слово. Нека да видим, че целта на изобличението не е нас да ни накара да се чувстваме некомфортно, да се чувстваме по някакъв начин, да имаме някаква вина в себе си, някакъв товар, а целта е спасението на нашите души. Целта е промяната на нашето сърце, за да можем ние да приличаме повече на Исус Христос, който е идеала, към който ние се стремим на подражание. Аз не мога да слушам изобличение. О, толкова тежко се чувствам, когато някой дойде при мен и почне да ме изобличава. Аз не мога, аз искам комфорт, искам да ми е добре. Никой да не ми казва, че съм грешен, никой да не ми казва, че имам нужда от промяна, духовна глаукома. Аз имам любим грях, той Бог не знае, някой ден може да се откажа от него, но сега харесва ми. Докато един човек не намрази греха, по този начин, по който Бог го мрази, той не може да се справи с него. Затова нашия Господ предлага лекарство. И вижте, има лекарство за духовната глаукома. Исус Христос в Откровение 3 глава, 17-18 стих, искам да ви прочита какво е записано там. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. То съветвам те да купиш от мен злато пречистено със огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, за да не станат явни срамотите на твоята голота, и очна мас или колури, за да намалиш очите си, за да виждаш.
Имаше един мъж, име Лот, който се засели в една земя, близо до град Содом. И вижте, Божието Слово казва в Битие 13 година, че той малко по малко преместваше шатъра си, докато накрая зажигава в Содом. И той знаеше, че хората там са нечестиви. И въпреки това малко по малко, вижте, света няма веднага да ви дърпне от църквата. Той започва малко по малко. О, никой няма да разбере. И ти живееш в лицемерие, кой ще разбере? Ако ти живееш на семейна чела, ми може никой да не разбере. И ако ти прелюбодеш, може да никой няма да разбере. Бог вижда всичко. И това е огромна истина, която предизвиква страх от мен и от живия Бог. Че Бог ме вижда във всеки един момент, всяко нещо, което аз правя. И той един ден, когато застанем пред него, той ще каже: сега, това видях, защо го направя? Защото Исус Христос много ясно каза, че според делата ние ще бъдем съдени. И ако ние можем да скрием всичко това от хората, от Бог не можем да скрием абсолютно нищо в този свят. Любим грях. Исус каза: има лекарство за това. Вземи, промени се. Ти можеш да бъдеш свободен, ти можеш да бъдеш зрящ, ти можеш да виждаш духовните неща. Ти можеш, ако поискаш. Ама не грехът. Исус Христос на кръста умря за абсолютно всеки един грях. И неговата жертва е достатъчно силна. И той самия е достатъчно силен да помогне на абсолютно всеки един човек да се справи с който и да е грях. Вярвате ли в това? Защото това е самата истина, която е записана в Божието Слово. И ако ти не можеш, ако аз не мога, ако някой не може, Христос може. Святия Дух може да ни даде сила и да бъдем зрящи. А не векът постепенно да открадва нашето зрение и в един момент ние да не знаем къде ходим. О, Господи, къде си? Аз не те виждам. Нормално е, понеже грехът, една от действията му е да ослепи нашето духовно зрение. И ние да започнем да живеем в тъмнина. Исус Христос много ясно го казва. Ако в живота ти има тъмнина, ти не виждаш какво се случва, на къде отиваш? Катарактата е друго заболяване. То всъщност е вътрешно перде, състояние, при което имаме намаляване на прозрачността на лещата на окото до степен на пълно потъмняване. Това води до постепенно намаляване на зрението, до невъзможност на светината и образите да достигнат до ретината. Духовната катаракта е най-сериозно заболяване на очите. Вижте, за разлика от духовната глаукома, която може да се излекува с колори, катарактата може само оперативно. Има хора, които, ако не бъдат освободени, духовно освободени, те не могат да продължат своя християнски живот. Те имат нужда от освобождение. Духовна катаракта. Изведнъж изчезва цялото зрение и те имат нужда от помощ. Имат нужда от някой, който да отиде в техния живот и да им помогне. Има един мъж в Божието Слово на име Саул, който ослепя духовно. Този мъж извърши два много сериозни греха. Първо, не се покори на Божието Слово. И втория, принесе жертва, а той нямаше право да го прави това. И Бог се оттегли от него. И Божието Слово казва, че понеже Бог се оттегли и Святия Дух се оттегли, на негово място дойде нечист дух, който го смущаваше. И вижте, причината, поради която Бог допусна това, е да доведе Саул до покаяние. Но този мъж не се покая никога през своя живот за това, което стои. И накрая този нечестив дух изглежда го доведе до това състояние, в което той се самоуби. Духовната катаракта. Има хора, които имат нужда от освобождение. И това е истината. Без което освобождение те не могат да разбират Божието Слово, те не могат да ходят в присъствието на Бог. Те не могат да бъдат тези пълноценни християни, които очаква
Бог ние да бъдем. Аз обичам да си напомням един стихове, които са толкова силни за мене. Йоан 8 глава 36 стих. Ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. И аз вярвам с цялото си сърце, че Исус Христос е достатъчно силен и днес, и в други ден, да освободи който и да е човек от каквито е и да е връзки и нечисти сили, които има. Виждал съм го с очите си, виждаме го в Божието слово, ние трябва да го вярваме. Аз с цялото си сърце купне да видя в църкви да има такива служения, защото има хора, които имат нужда от това. И имат нужда от помощ. Как се случва всичко това? Как ослепява човек? Духовно. Грехът. Грехът е причината. Грехът, който закоравява сърцето на човека. Грехът, който изкривява образа и фокуса, който християните имаме, който е насочен към Бога. Грехът, който понякога, много често даже, навежда погледа ни към нас самите, да погледаме на себе си и да си мислим за много духовни. Грехът. Затова можем да чуем днес хора, които са толкова объркани в своите разбирания за Божието слово. Хора, които се говорят неестествено, държат се неестествено и се мислят за духовно. В мен духът ме изпълни, аз те почна да говоря и такива думи идват в мене и аз се развълнувам и някои хора въобще не разбират разликата между темперамент и Святия Дух. Някои хора имат по-чувствителен темперамент, по-лесно се вълнуват, те почват да приписват това на Святия Дух. О, как мен ще ме изобличава някой? А, ти не знаеш какви видения съм имал, какви думи Бог ми е говорил. О, не, аз не мога. И те се държат по някаква толкова ненормално. И аз обичам да си напомня една много сериозна истина. Исус беше нормален. Той по никакъв начин не се държеше. Така че, да, хората казаха, той е обладан от демон. Защо? Защото изгонваше демоните. Не поради друга причина. Не защото, когато се използваш със Святия Дух, вършиш ненормални неща. А защото, ви казвам, духовната слепота е нещо толкова сериозно. И вижте, Томи Тени, един пастир, казва следното в своята книга Преследвача на Бога. През цялото си четене и изучаване на Библията никога не съм откривал герой, споменат в писанията, който да е имал истинска среща с Бога и после да е отпаднал или да се е надинал срещу Него. Щом веднъж преживееш Господа в Неговата слава, не можеш да му обърнеш гръб или да забравиш докосването му. Това не е просто аргумент или доктрина. Става въпрос за преживяване. Ето защо апостол Павел казва: знам в кого съм повярвал. За съжаление, много хора в църквата биха казали: зная относно кого съм повярвал. Това означава, че не са го срещнали в Неговата слава. Вижте, това е толкова сериозно. Защото целта, която ние имаме като вярващи хора, е да познаем Бога. Исус Христос казва в Йоан 17, 3 стих, това е вечен живот. Да познаем Тебе, единния истинен Бог, Исус Христос, когото си изпратил. Това е. И затова той се обърне към своите ученици и ги пита: според вас, кой съм аз? И тогава апостол Петър получи откровение. Ти си Божия син. Без това откровение, без това разбиране, човек винаги може да ослепее. Човек винаги може да има неправилно някакъв дефект на своето духовно зрение. Целта в християнството е да познаем Него. Това, което Той е сторил там на кръста за нас. И да живеем свободни. И да бъдем зрящи. И аз искам да завърша, като ви споделя следното. Спомните ли си за един слепец, който отиде при Исус? Исус го пита: кой иска да ти сторя? Господи, искам да прогледа. И Исус плюна земята, направи кал и намаза неговите очи. И го попита: виждаш ли?
Имам кай, виждам, обаче, виждам хората като ходещи дървета, неясно виждам, много християни днес са точно на това положение. Виждат не всичко ясно. Затова Исус положи втори път ръка върху него, моли се. И той и го попита, как си сега? Виждам. Това е което Бог иска да направи с хората, с нас, които вярваме в него, да бъдем зрящи. И аз искам днес да обърнем нашето внимание към самия Исус, който иска ние, които вярваме в него, да ходим в неговите пътища и да виждаме къде стъпваме и да знаем неговата воля. И той е готов, ако някой отиде при него, да протегне ръката си към него, да я положи, да се помоли за него и той да стане виждаш. Понеже ако ние не виждаме, ние няма как да живеем като християни. Няма възможност слепотата да бъде част от живота на християнина. Защото ако слепец води слепеца и двамата ще падат в ямата. Не може. Искам да завърша като ви прочита един стих, записан от апостол Павел в Ефесяни, 1 глава, 17-18 стих. Вижте, това е едно пожелание, което искам да отправя към вас, обаче аз го отправям и към себе си, понеже аз не съм нещо повече от вас. И там той записва следните думи. И дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете и да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви е призовал, какво е богатството между светиите на славното негово наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас вярващите, сила, която е според действието на неговата могъща сила или може да просветли очите ви. Това е пожеланието, което апостол Павел отправи към църквата в Ефес. Защо? Защото той разбираше колко е важно вярващите хора да бъдат хора, които виждат духовно. Защото няма как да бъдем духовни, ако сме духовно слепи. Невъзможно е. Нека не ведем глава да се помолим. Господи, искаме да ти благодарим за Твоето Слово. Искаме да ти благодарим за това, че в него ти си записал толкова големи истини, които ако ние ги приемем с вяра и пожелаем да ги живеем, те наистина могат да станат част от нашия живот. Господи, заставяме пред Тебе тази вечер. Искаме да те помолим да ни помогнеш да погледнем към себе си и да видим нещата в нас, които може би не са правилни. Дали са вярвания или убеждения, неща, които се различават с Твоето Слово, ние те молим ти да ни говориш и ти да ни помогнеш, Господи, ние да погледаме, ако не виждаме. Защото Твоето Слово е много ясно към нас, че ти искаш ние да виждаме ясно, Господи. Моля те, не ни оставай в това последно време, в което живеем, да се заблудим от някакво ново лъжеучение, което по някакъв начин може да плени сърцата ни. Искаме да вярваме в Твоето писано Слово и това, което ти си казал него да следваме. Помогни ни, Господи, в това последно време. Ако има грях в живота ни, нека скъсваме с този грях, нека се откажем, изкорени го от живота ни, за да бъдем чисти и святи, такива, каквито ти искаш да бъдем. Защото е достойно да живеем за Тебе, Господи, в този свят. Моля те, помогни ни да бъдем виждащи християни. Хора, които те следват. Хора, които са водени от Святия ти Дух. Моля те, Святи Душе, помогни ни. Защото ние се нуждаем от Тебе. Толкова много. Господи, предаваме се в Твоите ръце и Ти отдаваме цялата слава. Благодарим Ти за това, че Ти виждаш отнежда в нашите сърца. Ти чуваш думите, които ние ти казваме. И ако ние сами не можем да се променим със собствена сила, ние вярваме в Тебе, че Ти си достатъчно силен да ни помогнеш ние да се променим, Господи, и да приличаме повече на Тебе. Отдаваме Ти цялата слава, Исус. Бъди благословен от сега и до века. Амин. Бъдете благословени. Радвам се, че можа да споделя с вас това слово, което Бог ми даде преди известно време.